За първи път събираме повече от 500 души. Така София бележи ново постижение в историята на провеждането на Европейската среща на високо равнище на стартъпите. За мен е голяма чест участието на министър-председателя на България, господин Борисов. Благодарим ви, господин премиер, за решаващите стъпки, които българското правителство предприема в подкрепа на стартъпите, чрез инвестиционни фондове, комбиниращи европейско и национално финансиране, чрез планирания фонд за, за технологичен трансфер. Искам да ви благодаря за това, че по този начин България е важен участник в оформянето на силна европейска екосистема от стартъпи. Чест и участието на лидерите от страните на Западните Балкани. За мен това е много силно послание за вашия ангажимент. Той ни дава стимул в нашата работа. Имах възможност да се убедя в този ангажимент по време на визитите ми в последните няколко седмици в региона. Това, което видях, са вдъхновяващи стартъпи, които не се страхуват да поемат риск. И аз вярвам в тях. Вярвам, че ще ги видим като участници в реализирането на цифровата програма на Европейски съюз за Западните Балкани, която стартирахме отново тук, в София. Благодаря ви за това, че излъчвате толкова силно послание към младите хора в региона. Във всяка една от страните, които посетих, един от силните ви аргументи за потенциала и за възможностите за развитие на страните ви бяха именно тези млади и талантливи хора. Днес вие не просто им подавате ръка, не просто ги подкрепяте, а им давате ясна възможност този потенциал да се реализира. Затова за мен е толкова важно, че заедно излъчваме едно много силно послание. Нарастваща важност на стартиращите предприятия в Европа, но да подчертаем, че тези предприятия са толкова важни в Централна и Източна Европа и в Западните Балкани, колкото са важни в Берлин, Лондон, Париж или Стокхолм. И за това има една причина. Стартиращите предприятия са в основата на нашето време. Нека си спомним. Всяка ера има своята индустрия, която я символизира. През 19 век това бяха железопътните компании. През 20 преминахме под знака на автомобилната индустрия, радиото, телевизионните канали, информационните и комуникационни технологии. Сега, 21 век, е време на стартъпите. Защото има един въпрос, който си задаваме и на който искаме да отговорим. Какво ги прави толкова емблематични и различни от останалите компании? Разликата не е в използването на технологиите. Едно стартиращо предприятие е много повече от малка или млада компания, която прилага цифрови технологии в своята работа. Става дума за нещо още по-важно. Става дума за ценности. Защото ценностите са вградени в ДНК-то на стартъпите. Най-напред, защото стартъпите по своята природа са амбициозни. Съдбата на едно стартиращо предприятие да се разраства, по възможност с бързи темпове, така че да заеме централно място в своята среда, която наричаме екосистема, и дори да доминира в нея, ако е възможно. Затова са толкова важни така наречените еднорози, стартиращи предприятия, чиято капитализация е оценена на над 1 милиард долара. Те представляват стартъпите, които са успели да постигнат своите амбиции. Второ, стартиращите предприятия са тук, за да задават нови бизнес модели, да променят нещата, да бъдат значими, да решават проблеми от мобилността през климатичните промени до свързването на хората. Европейски компании като Spotify и SoundCloud промениха модела в музикалната индустрия. BlaBlaCar или Cabify промениха модела в превозваческата дейност. Професионалистите, които стоят зад тези компании, правят нашия свят по-продуктивен, по-устойчив и по-свързан. Но какво още е в ДНК-то на стартъпите? Това е смелостта. Създаването и развиването на стартъп е риск. И неуспехът често е по-вероятен от успеха. Но за инвеститорите и иноваторите страхът от провал не е толкова важен, колкото желанието да се учат от него, да се доближат до успеха. Знаем за множеството неуспехи на Джак Ма,
преди той в крайна сметка да се утвърди като един от най-успешните иноватори в света. Амбиция, смелост, риск, вдъхновение. С тези ценности стартъпите формират важна част от ДНК-то на нашите модерни икономики.